така и не успяхме да видим Кападокия от въздуха. Всички сме чували и мечтали за магичните гледки от високо. Но какво ще стане, ако ви кажем, че под земята не беше по-малко впечатляващо? Точно така. В Кападокия се намират едни от най-големите и сложно устроени подземни градове в целия свят. Някога били ли сте в подземен град? И как изобщо е възможно това? Абонирайте се за канала, харесайте видеото и останете с нас до края, за да се разходим заедно из лабиринта от тунели на Каймакуа. Скритият град издълбан преди близо 3000 години. Мека вулканична скала. Тайната зад изграждането на митичните подземни градове в Кападокия. Идеална за построяването им, тъй като е сравнително лесна за дълбаене. Градовете са използвани от местното християнско население, останало в историята като кападокийски гърци за защита от арабските и монголските нашествия. Състоят се от десетки различни по предназначение стаи, като конюшни, трапезарии, изсечени в скалите маси, гробници, оръжейни, както и километрични коридори, образуващи огромен подземен лабиринт. Открити са около 40 такива селища, някои от които били достатъчно големи да поберат до 30 000 души. Най-известните са Каймакуа и Дерин Кую, които са едни от малкото отворени за туристи. Двата града са свързани под земята, въпреки 10-километровото разстояние между тях. Когато християнското население от региона е изселено през 1923 година, в рамките на извършената размяна на население между Гърция и Турция, подземните тунели биват изоставени. Разходката ни в Каймакли продължи около 40 минути, в която се загубихме няколко пъти, а впоследствие осъзнахме, че сме се разхождали само на първи от общо 8 етажа. Последните 4 от тях влизането е забранено. Влизаме. Ето ни билетчето, струваше 60 liri. You can visit with a tour guide. We arrange guided tour here because very complex, very labyrinth. Where are you from? From Bulgaria. We speak English. It's very complicated architecture, very complicated itinerary, very labyrinth. This is a good chance for you. Sure. See, learn everything about this place without getting lost, without difficulties, without feeling claustrophobia. Other function of the guide making you courageous. Okay. Значи, ако вземеш гид, забравяш дори за клаустрофобията. Реално е абсолютно прав човека. Хубаво е на такова място, където няма абсолютно никакви обяснения. Все пак вижте къде се намираме. Ето, ние вече се загубихме. Той тръгна на там, аз тръгнах насам. Да, той ни направи добра отстъпка. 2000 лири, 200 лири. Но... Аз ще си разгледаме сами. No. Wait. Low cost, money saving, very cheap, inexpensive family price. Айде надолу. Много добре. Малето тук си е яко лабиринт, наистина. Всичко е точно. Как се чувстваш като един голям човек? Малко клаустрофобично, но така е с подземните градове. Майко ми. Само да не се загубим наистина, защото интернет не си пуснахме и мобилни данни, като не трябва да се губи. Я гледа там. Ела. Айде, тръгваме ли? Там ще се загубим. Как ще се загубим, бе?
Не, гледай колко е яко. Това са стаи, на където и да погледнеш нещо има. Наляво, надясно. Брутално. Тук са живяли хора. Аз не мога да повярвам, често казвам 60 лири. Са нищо пари, пък това място наистина е супер яко. Ехе. Това наистина е абсолютен лабиринт. Тия хора как са се оправили? Добре, различни стаи има така вляво и вдясно. Леле. Накъде ти да тръгнеш има още и още. Миши. Да. Тук има някакви стрелки. Добре, искаш да продължим надолу още ли? Не знам, ясно. Ти казваш, че ще се загубим, все едно имаме посока, ние нямаме дори посока. Да, принц. Нека се загубим. Да, ще трябва да намерим изхода накрая. Добре, води ти. Айде. Не. Айде към стрелката. Надолу искам още аз. Където бяхме тръгнали. Оба! Ама то откъде беше? Ево тук. Вече се загубих. Вече се загубихме. Ние загубихме се, това беше. Много клаустрофобия. Ето го. Да. И само къде? Надолу. Не, няма смисъл да си вземем гида. Що? Защото загубването ме е паникоса малко. Ама пиле, той има стрелки. Има стрелки, има други хора. Мисля, няма да останем тук. Знаеш, че има лека клаустрофобия. Еми да, и аз. Да, не е лека. И аз имам лекичко, ама... Буквално, ниско тук. Маре. Ами то, да, тук вече става много тъмно, така че ще предлагам да се връща. Аз не мога да се обърна. Hello! Трети ден в Токио. И днес също няма балони, затова тръгваме на поход към Ушидас. Учисар. По пътя ще се наслаждаваме на гледките на Пейджан Вали или долината на гълбите, която се нарича така, защото по самата скала има много издълбани малки дупчици, които са били с цел да привлекат гълъбите, които да наторят почвата и тя да стане по-плодородна, което според мен е много интересна история. Щом съм я запомнила, аз в принцип такива неща изобщо не успявам да запомня. Тъй като вчера бяхме без гид, нямахме представа каква е точно причината хората да са живели в тези подземни градове. Двамата с Марти имахме предположения. Моето предположение беше, че скалата много лесно се издълбава просто. Значи всъщност е по-лесно да живееш под земята, отколкото да си строиш нещо. А неговото предположение беше, че се е налагало да се крият от различни нападения. И всъщност се оказа, че и двамата сме били прави. Вау! Скалата тук, сега ще ви покажа. Много лесно се рони. Ето и си правиш къща. И всъщност вчера това, което посетихме, е било само един от етажите, които са отворени за туристи. То беше огромно. Ние се загубихме буквално на първата минута. В този град под земята са живяли над 8000 човека. Да. Вие представяте ли си? Да. Те си имат спални, гробници, място, където да се съхраняват храната. И забравих от кого се бяха крили, но са се крили. От мюсюлманите и от монголските нашествия. От монголските, да, точно така. Леле, гледайте, като се качваме по-нависоко става Вау. ненормално красиво. Вау.
пътечката. И виждаме ние тази дупка. И добре, че дойдохме да я проверим, защото се оказа цял отделен тунел с тераса и окачен таван. Това там е замъка, към който сме се запътили, обаче малко бавно се движим, понеже постоянно спираме. Сега, например, се качих по някакъв начин в тази малка къщичка, която се намерихме. Само гледайте за какво съдърство става въпрос. Вижте им рапченцата, колкото прекрасни. Много, много яко. Искам и аз да се издълба такава къщичка. Се остава да сляза някак. О! Как си прибира по стълбите? Милото да сочи. А това патета ли са тук? Ой! Това са правителите. Вау! Ние сме в истински замък. Тара! Ще стигнахме до границата и тръгна в очакване да разберем дали имаме глоба за винетките или не. Или всъщност са се оказали прави тези хора, които казаха 10 days, it's okay. 15 days, okay. А я пък ви бе. Здравейте. Почаквахме си този път, но всичко беше топ. Минахме границата, никакви проблеми, не се казвали нищо Всичко за беше винетките. топ. Не топ. Тези дни, които сме прекарали в Турция, са достатъчно малко, за да не трябва да си взимаме винетка. И платихме няколко тол такси, отивайки към Кападокия. Мисля, че и към Анкара имаше една малка. Всъщност не се знае, може и да получим някакво уведомление след няколко месеца, но за сега всичко е наред. Така че Така че всичко е наред. Така че